Внимание! Всички прилики с реални лица и събития в рубриката отговарят на действителността, за разлика от мненията и тезите, изразени в нея. Те са плод на художествена измислица и не съответстват с вижданията на реалните личности. Телевизията промени много неща. Преди нея научавахме новините по гълъб, а преди гълъбите по птеродактили. Питалия, аз съм бащата на телевизията. Аз съм не индядо, а през уикендите съм и любовник. Аз не зная как да боравя с телевизора. Подари го на някакви случайни минувачи. Толкова съм щастлива. И гледам радио и слушам телевизия по 30 часа на ден. Раздогледа станах. Телевизия ли? Аз съм изобретила телевизията, бе. Ама после ми писна, изобретих вестниците. С тях поне можеш да си миеш прозорците. Искам и аз в студиото. Искам. Искам да вляза, да седна на столчетата на водещите, да им поговоря на микрофончетата. Искам аз да им обличам костюмчетата. Искам. Главата ми, машина ма! Бедна ти е фантастика, такви глупости дават по телевизията ма! Там само хора с психически наклонности се бутат и той цвета Ризов да вземе да се подстригне малко! Ама най-обичаме кариоке, бар, мощи и птици!